Битката при Маркели е една от знаковите победи на българската войска в усилията и за утвърждаване на българската държава по времето на владетеля Кардам. Трудно е оцеляването на номадските държави в контакт и граница с византийската скоби Румейска империя. Успешното начало на функциониране на българската ранно-средновековна държава при управлението на хамовете Аспарух и Тервел. В 8 век българската държава изпада в една криза политическа. Тази криза е характерна за абсолютно всички номадски държави. След смъртта на дадени владетели, които успяват да обединят около себе си отделните племена, започват раздорите. И всичко това се дължи на факта, че всяко племе живее само за себе си, живее си по свои правила. Тук отваряме една скоба за дискусията, какво значи българи, прабългари, как са племената, какви са. Българската държава не прави изключение. Виждаме, че след отстраняването на рода Дуло от управлението на българската държава, започват да се появяват на историческата сцена други родове от типа на Окил, Угаин. Тяхните представители управляват относително кратко. Съвременната историография търси обяснение за тази криза и в основата се развива тезата, че едните родове са провизантийски настроени с цел мирни отношения с Византия, докато другите са за една непримиримост в отношенията с Византийската империя. В периода на 8 век Византия се намира в една стабилизация при управлението на император Константин V, Купроним. Това му е прякора на гръцки Посеркото. Той е бил иконоборец и наистина нанася една поредица от страхотни поражения на българската държава. Унищожава до известна степен и българската армия, но не и българската държавност. Това е голямото значение на победата на българите при Маркели, при хан Кардам. Тъй като след тази дългогодишна смяна, кризи, идва един владетел, който успява да сложи край на тази криза. Първите години от управлението на хан Кардам са мирни. Тези години владетеля използва за укрепване на своята власт. Още при неговия предшественик, хан Телерик, прави един много интересен ход, с който успява да разобличи византийските шпиони, които по това време се намират в Плиска. Той отправя предложение до император Константин V, който по това време управлява Византийската империя, което казва, че той има намерение да избяга при него, но нека императора да му съобщи имената на неговите верни хора, които по това време са в Плиска. И императора приема това предложение, като лековерно съобщава на българския владетел имената на своите приближени. Естествено, българския хан залавя византийските шпиони, по този начин до голяма степен е отслабено византийското влияние в българския двор. Следващия византийски император, Константин VI, заедно с неговата майка Ирина, предприемат редица опити за затвърждаване на византийското влияние тук на Балканите, като възстановяват една голяма част от крепостите в пограничните райони, които по-рано били разрушени. 789 година Византия решава да нахуе по територията на река Струма, където живее славянското племе струмяни или стримони, и по този начин да установи влияние близо до границите на България. Кардам побеждава румеите на река Струма. Забележете, на река Струма. Къде е Плиска, къде е река Струма? Това говори за един тотален ангажимент на българската държава към славяните от българската група. Тъй като и Византия, и България разбират, че който успее да приобщи славяните към себе си, той ще бъде победителя в тази битка между Пакс Номадика, света на номадите, и византийския, румейския свят, Пакс Романа. След това ще видим 791 година. Самия византийски император Константин VI не остава равнодушен към тези успехи на българите и факта, че те вече са излезли от кризата и се насочва към България. Достига до Провад.
една сериозна византийска армия се отправя по посока на Адрианопол и в последвало сражение с българските войски край крепостта Провад, северно от този град, византийската армия е разгромена. Трябва да кажем, че това е изключително интересен момент в военната история на България, тъй като свидетелството за тази битка говори, че тя се е привела при вечера, през нощта византийските войски са се оттеглили. Това е първото споменаване за нощни бойни действия във военната история на България. Малко по-късно, на следващата 799 година, византийският император отново организира поход срещу България. Една значителна византийска армия, предполагам се, че наброявала няколко десетки хиляди души, тъй като самият император я оглавява, стига до пограничната крепост Маркили и се разполага на стан, като византийските войници започват и поправка на крепостта. Крепостта е част от отбранителната линия, която съществува по това време на границата между България и Византия. Още през 705 година, по силата на договореностите между византийски император Юстиниан II и българския владетел хан Тервел, крепостта заедно с областта Загоре стават българска територия. По-късно обаче крепостта преминава от едни ръце в други и на практика многократно е разрушавана и многократно възстановявана. Тя се намира на около 7,5 км от днешния град Карнобат и обхваща една значителна територия. Заедно с валовете, които са изградени през това време и крепостната стена, която също съществува там, на практика крепостта обхваща една значителна площ от около 460 декара. А пространството, укрепеното пространство от крепостната стена обхваща площ от около 14,6 декара. В същото време река Мочурица, която преминава наблизо, също е включена в отбраната на крепостта. Най-вероятно от нея са черпили и вода, питейна вода за техните нужди. След като се установява настан наблизо до тази крепост, естествено, че българските сили също се намират наблизо. И трябва да кажем, че хан Кардан взема всички възможни предохранителни мерки, включително и укрепването на проходите в източна Стара планина, които пък през които минават най-преките пътища за столицата Плиска. Има един период, в който византийските войски на практика безпрепятствено стануват, но българската войска, водена от хан Кардан, решава да направи засада, да примами византийските войски и по този начин да спечели сражение. Засадата е организирана северно от византийския лагер в една сравнително пресечена и гориста местност. Продължение на няколко дена има нападения от българските войски, които императора не проявява инициатива да последва, но при едно от поредните нападения на 20 юли 792 година императора, начело на по-голяма част от своята армия, на практика започва преследване на българските отряди, които имат за цел да го подманят. А тук също има една интересна подробност, че астролога Панкратий, който се намирал в византийския стан и бил приближен на императора, твърдял, че сражението ще бъде победно за византийското оръжие. Това също оказва влияние на императора, той да започне това преследване на българските отряди. Естествено, малко по-късно византийските войски попадат в направената предварително засада. Тогава вече хан Кардан използва своите основни сили. С тях той притиска византийските войски към блатистите местности, които се намират наоколо и на практика печели една изключително голяма победа. И тя, тази победа е толкова страховита, че пленяват и обоза на императора, пленяват му съндъците с дрехи и инсигнии, и което за нас е най-важно.
Византия отново след Тервел започва да плаща ежегоден годишен данък на българите. Имайте напред, че през средновековието това е знака, символа на превъзходството, на признаването, на утвърждаването. И полагайки в контекста на историята, именно Маркели слага точката на кризата. Няколко години след тези събития, византийският император спира да плаща данъка, който дължи на България, който е договорен между двете страни. След като хан Кардам прави искане този данък да бъде платен, император отговаря по доста своеобразен начин. Той изпраща в Плиска конска тор, загърната кърпа, като заявява на хан Кардам, че това е данъка, който всъщност му подхожда. Естествено, българският владетел отговаря подобаващо на това предизвикателство и двете войски, българската и византийската, се срещат в околностите на крепостта Версиникия, но в продължение на 17 денонощия нито едната, нито другата армия предприема активни бойни действия, нещо, което показва, че въпреки разменените реплики и двамата владетели не рискуват да пристъпят към едно ново сражение. Като последици от битката могат да се сочат редица вътрешно-политически сътресения в Византийската империя. Положението на Васил Левса не е сигурно, дори в столицата Константинопол. Избухват бунтове срещу него, започва да се куват заговори срещу неговата власт и в крайна сметка, действително, той е свален от престола. За България победата е изключително важна, тъй като заздравява не само вътрешното положение на българския владетел, но на практика затвърждава авторитета на българската държава и подготвя бъдещото развитие на България в следващия век. По-нататък ще видим, че при битката при Върбишкия проход при Крум, който не е наследник на Кардам, той идва от панонските българи, ще видим, че победата при Върбишкия проход слага точка и на следващия въпрос. Ще има ли България или няма да има? Да, ще има. Но в основата на всичко започва от Маркели. Битката при Маркели се оценява като едно от най-големите поражения на ромеите в 50-годишното противоборство с българите.